хора в днешния И здравейте хора в днешния епизод на Трифадора. Така, ще се върнем когато ще направя. Преди малко ще щех и ще се върнем след като ще направя. Така. Ето. Опс. Така. Това няма значение. Така. Не знам какво ми стана, ама... то тук зарежда. Много бе. Не ви чак. Ето пак, да. Къде не съм поставил нищо. Така. Това е глупост и не знам. Аз съм бил най-близко. Това беше глупаво и в същото време кринжово беше. Да казваме това. Най-далеч съм бил, защото не го прочета го до край. Сега пак е малко късно и много не ми се занимавам. Реших да поиграм. Най-далече бях пак. Дори не съм си стечил по-надолу. Това не играше, ако отвезох в трасата началото, но не знам, то нещо ми бъгна. Това исках в началото да везе, за да мога сега да си взема вълчките, ама... то не. Това го не знам. Що така? Това го не знам. Не знам. Не, само не ме. Да. Ношение. Батате. Майко. Това ако се бих, щех да победим, защото знам кой българ, кой беше по кръсталото си, даже ще огради. Не, просто ти ще да го прочета до края, ама тук времето.
но е тъй се за време. Трябва да се чете мега бързо, малко е трудно. Аз съм за 1876. Обърках, защото не го четех по-горе. Четох. Трудно е да го кажа, защото съм разсеян. Дай нещо. Това ще да го върда, ама трябваше да тукат с време. Това е малко тъпо, защото аз нямам способност прекалено бързо да чета. Защото аз ако го прочета прекалено бързо, няма да го разбера. Те трябва да научат малко столичета. Това е недопустимо, не трябва да играят. Въобще не трябва да играят. Тук веднага давам да слайк. Аз бях за това. Ама не го казах, защото... Мани бате накрая ще е в нота, ако ще не съм направил да няма. Айде да мене, никой не ме атакува. Тука. Да, точно, това си знаех. Мене бе. Няма тук дислайк. Чакай. На коза. Козите според мен нямат рога, ама поне аз не съм видял. Не. Имат. Как да нямат. Като бях малко ме бочка се. Времето изтече. Смисъл, времето ще да изтече, докато аз щях да го прочета до края, да отговоря правилния въпрос, ама то тук време. Значи, това можех да... Това не съм го гледал. На всяка мечка е мет. На меч пухас. Когато договорят двете страни на едно. Аз тук кой да изберем? Червения. Черния, то няма черен, ама добре. Ще го играл с затворени очи. Ясно! Дори не успях да го прочета. Само тъй го изиграх. Колко процента от дрон? 16 нека го кажа. Най-близко бях. Кой взима тоно? Аз. Може да не запиша името на играта, но съм я казал, така че... Даничи, на кой човека не му трябват? В смисъл... То аз данъчи нямам, аз имам, но... Ясно. Имам вече данъчи някакви. До колко данъчи мога да се забирам? Кой човек ще даде пари само за данъчи? Това ще ми е много странно. Така.
Сега. Не, забравял съм как да се пускам в ефира. А така? Не. Ричард Дейвис. Хей, бате, мани се от тука. Не, да, така стана. Не, то... Няма как. Тук как се играе все още тая игра, съм я забравил. Тук я се пусках откъде оттам неща. Не, че ми дава съде. Директно чекам за игра, то... Забил. Игра, бат. Ох. Не, аз кога. Така. Та повече не може да се играе много. Просто не знам как да се пусна. Пускам се още тук, то... Трябваше само да излезе да влезам. То верно рандом спава се. Ще се изложа тук. И не се излагах. Почти бях най-близко. Който беше добре, че не се излагах. Не, да бях отгоре. Смешал те си. Аз щях да напиша един. Най-далече съм, 100%. Най-далече. Това пътя не успях да го прочита толкова хубаво. Не, че тя мен, аз ще го прочитах бързо, ама... Аз... Ако пак да говоря това бях. О, не бях най-вешко. Трябва да взема само мълчаното. Не трябва да ядам. Така.
опашката я вяза, няма нищо. Фреско, кова? Не мога да го прочета толкова бързо. Защо? През коя година, какво беше? Якото е, че като кача видеото ще спирам на пауза да ги прочитам, защото искам да видя. Защото дори да не спреш на пауза на видеото. Не забуди сата тъпа мучуна. Поне взех почти по-голяма част от това. По два пъти съм ударил, не по един път, а по два пъти. Дислайк. Никой не прави колата. Отмъщение, дислайк. Той преди се после трябва, добре. Не, вземам си мучуната, няма как. Така. И аз щях да отговоря ама това не става тъй, не искам да смеля. Тук. Аз ще си избера този път зелената да сниза. Точно до замъка ми. Ни трие. Не мога. Не знам къде беше родена, ама тъпото време бе. Тъпото време бе. Мога да оправят по-добре играта, да тече малко по-бавно времето. В истински живот, в чужда не е така. Там ти дават почти 30-40 минути, пак време ти дават не толкова малко, все едно да ми изтече и край. Това беше мега тъпо. Няма, тук си чакам рандом, няма какво, това е дълго. Ако е освобождението на България, ще се застарам. От български стана на английски. Ето. Вие се стагнете, аз паникьосах се от времето. Някъде да си поведа точките смисъл. Тук пак давам дислайк. Момичета. Защо ще руши, бе? Защо руши момичета? Трябва да се бият. Това.